Здравейте, пулсарчета! Извинявайте за моя секси глас, но ми се искаше да запиша няколко минутки, тъй като влязохме в 25-ти ключ, 6-та линия, и който беше на пулса знае, че много добре ни се получи дискусията този петък. Говорихме за приемането, за това, което не можем да приемем или какво ни пречи да приемем някакви дадености в нашия живот или обстоятелства, или дори обективно съществуващи фактори в собствената ни семейна система. Но 25-я ген ключ е изключително важен и от гледна точка на моята любима тема тази година, голямата промяна. Тъй като тя е първата ключалка, с която, кажи рече, всичко започва. Цялата промяна започва през 25-та ключалка. И това е начинът, по който универсалната любов започва да ни мотира на чисто личностно ниво. И защо реших, че днес е хубав ден, момент да запиша това кратичко видео, защото с голямата промяна не само се променят ключовете, но се променят и линиите. И ако досега ние преживявахме фонова чистота на първа линия и бяхме някакси по-фокусирани върху себе си, върху вътрешния си свят, върху нашите си процеси, все теми, които са много важни за първа линия. Вътрешното ни творчество и креативност да се разгръща. След 2027 или там, когато мине, фактически влезе новия транзит и новата фонова чистота започне да ни дава тон в живота много по-осезаемо, тогава ще сме вече в 6-та линия. И тук има доста голяма разлика от фокуса върху нас. Изведнъж имаме един фокус, който е много, много в далечното бъдеще и така визионерски. 6-та линия всички знаем, че те гледат напред, искат да обемат всичко, цялата система да им е ясна, но това идва и с определени вътрешни модели за самата линия. И едното е изолираност, а другото е грижа. Тоест, от една страна, ако не се чувстваме приети или ние самите не сме готови да приемем, 6-та линия трудно се вписва. И много често е изолирана, отделена, някакси там на покрива, в някакъв си нейн процес. Тя иска да види цялото, да си представи всичко, как би се подредило, как би заработило и да има цялостната визия за нещата. Но особено в този турбулентен момент това е много трудно. Как да видиш цялостната визия за нещата, когато всеки ден нещо те изненадва. Нещо се променя, планирането става невъзможно и това може би ще носи доста фрустрация. От друга страна, 6-та линия, високата вибрация е грижа. Тоест, ако ние успяваме да подходим с грижа един към друг, с грижа към цялото, към планетата, към всеобщите процеси, които ни държат заедно в едно общество, тогава ще се чувстваме по-добре. Ако обаче не успеем някакси да се настроим на тази чистота, твърде е възможно, особено в началото, докато така премине този процес на настройка, да се чувстваме доста дискомфортно. И въобще как може една
универсална любов да се прояви през една грижа за цялото. На мен ми прилича на един доста трансцендентален процес. Бих се радвала, ако вие можете също да споделите и да кажете как го виждате. Но тук е хубаво да имаме предвид, че новия ключ в ключалка 25 е 55-я ключ, от който тръгва цялата мутация. Така че всъщност имаме една доста силна комбинация на ключове, на теми и на линии, които много скоро действително ще влязат в транзит, а от друга страна ние вече много осъзнаемо ги усещаме. Ако се огледаме около нас, мисля, че всички ще се съгласим, че голямата промяна вече е настъпила. Така че споделете. Бих била радостна да си обменим малко мисли и съзерцания.